Отемирата специално за своята сестричка за Камелия, за нейната фамилия и от бабата Камелия за нейното братче. Пристига 200 точки от Емирата патрона специално. Hey,
специално за своята сестричка, за малката виновничка, за цялата фамилия, за всички гости и от чорбачиката за своето братче, още 20 точки. Yeah, take care.